Здравейте! Имам сега едни подаръци за вас. Първо, преди да започнем изобщо. Супер, защото тъмън ми се доспада. Да ви повдигна настроението. Да, мерси много, аз много обичам подаръци. Да. Аз не обичам подаръци. Ама ги взимаш, нали? Да. Абе, без пари да е. Всичко без пари. Най-важното е подаръци. Как мислите, че се справихте с участието си в инфлуенсърския лагер? Ние бехме най-добри. Двамата с него бехме абсолютно топ. Съгласен си, Каквото каза, аз не го чух, ама да. че сте били... Разбираме се, виж. Да, че сте били най-добрите в инфлуенсърския лагер. Така е. С кой се сближи най-много? Не мога да кажа. А ти? С кой съм се сближил ли? Да. Не мога да кажа. Добре, а с кой не можахте да се сближите? Имаше едно момиче, ама вече го няма. Да, Доника, тя ни беше най-добрата приятелка, третата, ама си тръгна. Най-добрата ни приятелка. Обаче си тръгна. Ще разберем защо. Не мога да ти кажа. Пак казвам, ще разберем защо. Да, защото и ние не Да. разбрахме. Ако разберете, ни кажете. Добре, първо на вас задължително. Да, задължително. Добре, приятна вечер. Приятна вечер. Благодарим и на вас.